Здравейте хора, аз съм Веси. Искам да ви благодаря искрено за всички мили и позитивни коментари, които сте ми написали, за всички, които ми оставиха и лични съобщения с много мили думи, с много суперлативи, с много позитивна енергия. Наистина ме заредихте, наистина не съм очаквала и съм много щастлива по този повод. Това също ме кара в момента да ви задам следния въпрос, тъй като виждам, че интереса към видеята, които предстоят, е голям. Искам да ви попитам коя по-точно тема е най-актуална за вас към момента, кое ви вълнува най-много, какво искате да видите първо. Тъй като в много области ми задавате въпроси относно грижата за косата, която така леко затъкнахме в първия ми влог. Грижата за косата, искате да надникнете в моя гардероб или предстоящите абитюренски балове и сватби също ви вълнуват. За там имаме доста да си говорим. Ако трябва да разказвам за сватбата и това ще ви е интересно, може да направим така някаква поредица от видеа, с които да сме максимално изчерпателни, като естествено няма да ви обременявам прекалено много, стига да ме насочвате с въпросите си и да се фокусираме върху стайлинга, върху някои важни моменти с организацията на сватбата. Може да ви е любопитно и какви бяха нашите взаимоотношения по време на подготовката, защото ако сте чели или виждали в личната ми страница в Инстаграм, подготовката беше изцяло върху мен. Изцяло аз се заех с нея. Естествено, разчитах и на голямата помощ на мама, но в крайна сметка не съм разчитала на странични агенции и така нататък. Ще си говорим занапред за това. Може и да ви заведа до мястото, на което ние сключихме барак. Всъщност нашата сватба беше 2 дни. Много имаме да си говорим по тази тема. Ако тя ви е любопитна, оставете ми коментар. Не знам, може също да ви е интересно едно участие на Димчо, едно наше пътуване, което често преминава в така някаква поредица от градове. Пишете ми коментари, както казах, за 4-ти път сигурно. Пишете ми коментари, кажете ми кое ви е най-интересното и аз ще подготвя видеа за вас. Димчо влезе и се спеках. Също така щях да забравя да ви питам, искате ли влог от тип на запознай се с мен, да научите някакви факти за мен, не знам любопитна ли ви е тази част, тъй като не се познаваме, вероятно със сигурност трябва да планирам такова видео, защото чисто и просто, правейки толкова видеа, които съм планирала да правя, може би ще ви е интересно, що за човек съм, какво обичам да правя, с какво обичам да се храня. Има много странности в храненето ми, не само да надникнете в гардероба ми, може би, какви дрехи обичам най-много да нося, кой е любимия ми стил и така. Надявам се, че ще си бъдем максимално полезни. Надявам се видеото, което предстои да видите, ще ви хареса, защото вече сме ви подготвили едно такова. Виждам, че ви е любопитно да ни видите като двойка и ще ви взема с мен на пали. И така, това е за сега от мен. Очаквайте следващия влог и до скоро! Чао, чао!